посолството на Китайската народна република, от посолството на Република Казахстан, от посолството на Република Куба, от посолството на Корейската народно-демократична република, от посолството на Република Мордовия, Цветя и венци от Национален съвет на БСП и парламентарна група БСП Лява партия. От парламентарна група АБВ. От Българска академия на тракийските дружества. От организация на евреите в България Шалом, от Сдружение Български антифашистки съюз, Калинка моя, саду ягода, маленька моя, калинка, калинка моя, саду ягода, маленька моя, калинка моя, саду ягода, маленька моя. Что это Алёша, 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 но то, что это Алёша, известно Болгарии всей, известно Болгарии всей. Сквозь года, помни, сердце не забудет никогда.